за посрещане знамето на средно училище Никола Йонков Вапцаров мирно. Добре дошли, скъпи ученици, учители и гости на годишните спортни игри на иновативно средно училище Никола Йонков Вапцаров. Днес нашето училище празнува своя 73-ти рожден ден. Днес ние се спомняме за Никола Вапцаров, патронът на нашето училище. Тази година се отбелязват 116 години от рождението на Вапцаров. Човекът, който вярваше в дните честити. Човекът, който не се съмняваше, че утре ще бъде животът по-хубав, животът по-мъдър. Човекът, който за него живота е направил бе всичко. Летял бе с пробна машина в небето, бе влезнал в взривна ракета самичък, бе търсил в простора далечна планета. Човекът, който вярваше в хората. Творецът, когото светът призна и позна с едрите звезди над Фомагуста и с болезнено трогателните стихове, посветени на революцията в Испания. Творецът, който светът оцени преди да го направи България. Поетът, за когото претендират и Сърбия, и Македония, но той твори по-ботевски и служи по-ботевски на България. Пътят на безсмъртието минава през смъртта, а най-светлите примери на човешкият героизъм са тези, в които се жертва най-скъпото в името на общото благо. Гордост за нас е, че патронът на нашето училище е не само велик български поет, но и мечтател и борец за по-доброто, по-красивото, по-справедливото утре. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казвате, е епична. Аз паднах, друг ще ме смени. И толкова, какво тук значи някаква си личност? Разстрел и след разстрел червей. Това е толкова просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото те обичахме. Има приказки без край. Има приказки, които не свършват, когато свършва един човешки живот. След своята смърт Вапцаров остава в историята. Тази, която той сам написа при живе. Днес училището ни празнува своя най-специален ден. Денят, в който казваме: ние сме вапцаровци. Да, ние сме вапцаровци, защото носим в себе си духа на човека, който не се отказваше от мечтите си. Човекът, който вярваше в живота, доброто, в човека. Никола Йонков Вапцаров, поета, мечтателя, моряка и бореца. Никола Вапцаров е роден в град Варна, сред планините, но обичал морето. Мечтал да стане моряк, да плава с кораб и да види широкия свят. Завършил морското училище в град Варна и написал първите си стихове. В тях разказвал за хората, за труда, за надеждата и мечтата. Животът му не бил лесен, но той не спрял да вярва в човека. Дори когато му било най-трудно, той пишел за доброто и за любовта.
Понякога ще идвам в сънети, като ме чакам и не искам гостини. Не ме оставяйте отвън на пътя и вратите не залоствай. Ще влеза тихо, кротко ще преседна, ще вперя поглед в мрака да те видя. Когато се наситя да те гледам, ще те целуна и ще си отида. Скъпи гости, учители и ученици, днес нашето училище е пълно с усмивки, с настроение и спортен дух. Днес не просто празнуваме, днес ние сме заедно, бързи, смели и ловки. Днес ние ще покажем, че сме истински вапцаровци, че можем да играем честно, че можем да се подкрепяме и можем да побеждаваме с усмивка. Днес нека бъдем бързи като вятъра и да не губим време за колебания. Нека бъдем смели като лъв, за да постигаме целите си и да защитаваме това, в което вярваме. Нека бъдем усмихнати като слънцето в най-топлия ден и да заразяваме всички около нас позитивна енергия. Днес нека вярваме в победата в приятелството. Днес ще тичаме, ще скачаме, ще се забавляваме и нека всеки покаже колко много може и колко много знае. Напред, приятели, нека победят не само най-бързите, не само най-смелите, а тези, които играят с вапцаровска вяра и добро сърце. Бързи, смели, ловки, винаги обединени, честна игра и добро настроение. Обявяваме игрите бързи, смели, ловки вапцаровци, посветени на 73 години иновативно средно училище Никола Йонков Вапцаров за открити. Моля, заемете местата си на пейките и изчакайте реда си. Бързи, смели, ловки, винаги обединени, честна игра и добро настроение. На старта нека да заповядат учениците от първи А клас. Всеки вас се връщат, вземат втора топка и бягат до следващия ринг, така докато свършат топките и ринговете. Следващите състезатели ще трябва да ги върнат в първоначална позиция. Успех на първия клас!
Готови ли сте? Готови?
Запазете се, давам думата на госпожа Радка Йорданова, директор на нашето училище, за да сподели своите впечатления от деня. Здравейте, деца! Здравейте, ученици! Здравейте, възпитаници на иновативно средно училище Никола Йонков Вапцаров! Честит патронен празник! Днес бяхте много устремени, много бързи, много смели и много ловки, точно така, както искаше Вапцаров. Поздравявам ви с днешния празник! Браво, браво, браво! Както сте отлични ученици, така сте и отлични спортисти. Благодаря на вашите учители, че организираха този празник за всички нас. Който се представя най-добре, разбира се, получава награда. Моля да дойдат двама представители от първи А клас. Страхотни бяхте. А сега е време и за фотосесия по класове. Моля, учениците от първия. Levanta a mão.